телевизия Европа. Гледате предаването Свободна зона. Можете и да го слушате в ефира на Радио Европа новините сега на 105.6 МГц за района на София. Аз съм Георги Коритаров. Както вече знаете и от нашите новини, днес икономисти от Българската академия на науките организират конференция, на която ще изнесат данни и ще направят равносметка за 10 годишния период, откакто през 2008 година Европа стана обект на финансова и икономическа криза. Може би малцина си спомнят, и то са малцина, защото става дума за едно събитие в телевизионен формат. Аз обаче ще го припомня. Почти година, малко по-малко от година, преди официално да бъде признато началото на тежката криза в Европа, в времената, когато водех Здравей България в ефира на Нова телевизия, мой гост беше професор Димитър Иванов. Популярен у нас като професор Димитър Иванов от Лондон. Един от най-задълбочените икономически и финансови специалисти. Та година преди, почти година преди да избухне тази криза, професор Иванов направи дръзката към момента прогноза, единствената произнесена на глас констатация, че Европа, а в частност и България, навлизат в тежка криза. Точно тази, която по-късно беше припозната. След неговото изказване в ефира на Нова телевизия, обаче проправителствените към онзи момента, това бяха проправителствени, съотнесени към идеите и нормите на тройната коалиция медии, нападнаха оценките на професор Иванов, както правят всички обвързани с съответна политическа идеология медии. Няколко месеца, както вече стана дума и както целият свят разбра, кризата наистина избухна. И затова днес, когато отбелязваме тези 10 години от нейното начало, имам шанса мой гост отново да бъде професор Димитър Иванов. Казвам му, добре дошли. Благодаря ви, господин Коритаров, и за това наистина важно, сериозно напомнене, защото тази историческа криза, която се случи и която повече от година след моето предупреждение, тогава информирах и президента на републиката, повече от година след предупреждението, управляващите и правителството не признаваха, че България ще бъде засегната от кризата. Да, така е. Те енергично отхвърляха подобни обяснения. Но изминаха 10 години. Виждаме, че редица региони в света се оправиха в тези 10 години. Взеха така наречените уроци от кризата. И между другото, вчера, не онзи ден, в петъка, в едно свое, би го нарекал, знаменателно изказване, председателката на Международния валутен фонд по време на Петербургския икономически международен форум отчета, че света се намира в далеч по-добра икономическа ситуация, но направи тя предупреждението, че в сравнение с 2007-2008 годините на началото на кризата, сега общият дълг в света е почти 2,5 пъти по-голям, отколкото тогава. Следователно, хоризонта не е съвсем бляскав. Тъмни облаци има по отношение на държавната задлъжнялост на маса икономики. Тъмни облаци има по отношение на забавени структурни реформи. Тъмни облаци има за редица страни, които не са си взели уроците от кризата по отношение на предпазването от подобни финансови и макроекономически шокове. Не помня точно кой е авторът на това разсъждение, но помня разсъждението, защото то е емблематично за определен начин на мислене и гласи: кризата е толкова голяма, че не бива да я пропускаме като шанс.
Кризата винаги дава шансове. Има азиатска поговорка такава. Кризата дава шансове и за някои страни. Ето, ако погледнем световната икономическа арена, Съединените американски щати успяха най-добре да се справят с уроците от кризата. Американската икономика се развива изключително добре, бих казал, за което в известна степен помогнаха и реформите, направени от новата администрация на Доналд Тръмп. Безработицата е сведена почти до теоретично ниски равнища. Вчера четах едно знаменателно изказване, че ако днеска Мартин Лутър Кинг беше жив, той щеше да поздрави Доналд Тръмп за това, че в момента има исторически най-ниска безработица сред цветното население и сред испаноговорящото население в Съединените американски щати. Ако това са оценки за Съединените американски щати, то как бихме могли да погледнем на състоянието и готовността на Европейския съюз като икономически организъм да се справи с остатъчните предизвикателства на кризата? Слушах вашето въведение тази сутрин, и което беше много верно. И се струва да го поразсъдим така в дълбочина, както и вие предложихте. Но вие употребихте една много важна дума. Вие направихте предупреждението, че ако тази криза в Европа, тази криза на целия европейски проект не бъде решена както трябва, може да се стигне включително и до хуманитарна криза. И аз искам да използвам думата хуманитарно, за да кажа нещо. Ако някога, преди няколко години, трябваше да се попитаме къде в света, на кое място и по кое време са съществували най-добрите хуманитарни условия за живот, къде е била реализирана визията на едно общество с високи стандарти на живот, с сравнително високи икономически ръстове, с осигурена социална безопасност за трудещите се. Това бяха, бих казал, 5-те, 6-те десетилетия след края на Втората световна война в Западна Европа. Да. Какво се случи обаче след това? Какво се случи от началото на 2000-та година? Какво се случи с целия европейски проект, с неговото финансово, монетарно, макроикономическо и фискално концентриране? Отговор, който би струвал Нобелова награда, така биха казали. Какво всъщност се случи? Да. Вижте, ние имаме сравнение какво се случи и какво не се случи. Едното сравнение е един континент, който 45-та година беше континент в развалини, с икономики, които се намираха на границата на мизерията, включително и в Западна Европа, с редица диктаторски режими в източната страна на Европа. И този континент успя за тези 5-6 десетилетия да достигне високи стандарти на живот и немалък прогрес в областта на своето демократично развитие. Но голямата грешка за мене, вие казахте, че много сутрешното си въведение, експерти имат друго виждане, но голямата грешка, според мене, това беше създаването на единната парична единица. Тъй като тя по един прекалено бърз начин, по един начин, който не съумя да събере икономики, които да са достатъчно единни, да имат действително възможността за конвергенция между себе си, единната валута създаде изключително силни макроикономически монетарни шокове. Вместо конвергенция, ние днеска сме свидетели на дълбока дивергенция между западни икономики. Дивергенция в цялата тази зона, наречена периферията на Югоизточна Европа. Вие говорите като представител на едно експертно малцинство, сред чието редици обаче личат имена като Вацлав Клаус, като Джозеф Стиглиц, Пол Кругман. Аз обаче искам да поставя следния въпрос. Защо този тип разгърната и от вас току-що експертиза се натъква на
остро политическо противодействие, остра идеологическа контрарефлексия. Европа по времето на Маастрихтския договор беше създадена от визионери, като Франсуа Митеран, като Хелмут Кол, създадена по една идея на Роберт Шуман от края на Втората световна война. Идея, която до голяма степен целеше постигането на първо място на мир, мир между Франция и Германия, никога повече война в Европа и реконструкция на тези икономики. Следващата стъпка, която тези лидери направиха и поставиха като задача пред европейския проект, не беше просто разширяването на Европа, а беше една далечна стъпка, за която Европа не беше готова. И тази стъпка коства, според мен, деградацията на този европейски проект. Тоест, стъпката, тенденцията да се върви към една федеративна Европа. Това ли е началото на деградацията? За мен това е началото на деградацията, защото създаването на еврозоната, това е първият значителен комплекс от задачи, който може да се реши ефективно само ако е налице федерация. Ние имаме единна монетарна система, къде? В Съединените американски щати, където имаме федерална банка, национална банка. Вашата логика обаче откроява още по-голям проблем. Вие казвате, че единна монетарна система може да се разгърне и да се случи успешно само там, където имаме утвърдена федерация, а Европейският съюз дори не е започнал да изгражда федерален образ. Започва чрез общата валута, но не знае на къде върви. Не само, че не е започнал. Конституционно не му е позволено. Забележете какво става. И двата договора, римския, Маастрихтския след това. И Лисабонския. Лисабонския договор. Всички страни или в масата си отхвърлиха федеративните тенденции. Но Европейския съюз, Брюкселския център на вземане на решения, продължиха. Продължиха с какво? Продължиха с пакта за икономическо развитие. Продължиха с фискалния пакт. Продължиха с банковият пакт. Все решения, които какво правят? Отнемат от всяка една страна членка на Европейския съюз или да кажем на еврозоната, отнемат част от нейния суверенитет. Отнемат от макроикономическия, отнемат от монетарния суверенитет, отнемат от фискалния суверенитет, отнемат от банковия суверенитет. И това се прави в противоречие на трите конституционни формати, за които става дума. От тази гледна точка, реформаторските, както ги определят, идеи на Макрон за еврозоната, какво означават? Макрон е финансист. И по това бих така споменал, само той се разбира с Тръмп. Макрон идва от банката Ротшилд. Макрон разбира, че една еврозона, която няма единен ръководител. И той какво предлага? Финансов министър. Еврозона, която няма общ бюджет. И той какво предлага? Създаване на общ бюджет. Еврозона, която няма хармонизиране на данъчното законодателство в страните членки. И той го предлага. Такава еврозона, той казва, не може да функционира. Без тези неща да ги има. Той предлага пакет от реформи за създаване на еврозоната като единно икономическо и монетарно център за вземане на решение за страните членки. Но това също е федерално подобно. Това е също, да, част от немалко направление за реализиране на федеративни тенденции. Те осъществими ли са в крайна сметка? Защото на политическо ниво наблюдаваме мощно противодействие. На политическо ниво ние наблюдаваме аз бих казал навлизане. Думата за мен не е правилна на евроскептични партии и движения. На силно реформистски европейски партии и движения. Вижте, в Европейската народна, в групировките, които съществуват в Европейския парламент, в Европейската народна партия ние имаме движението партията на Фидеш. В европейската групировка на консерватори и реформисти
ние имаме полската партия на законност право и справедливост. В Европейската партия на свободите ние имаме италианското обединение на петте звезди и на лигата. В другото европейска групировка на европейски свободи и народи ние имаме антифедеративната партия и срещу еврозоната на Марин Ле Пен. Тоест, това ли са реформаторите? Основните големи политически групировки, които се явяват стълбове на Европейския съюз, са вече проникнати от силни антиевропейски срещу тази досегашна Европа. Нека да бъда точен в формулировките. На този фон българската идея, която е все по-настойчива за влизане в еврозоната, преди това в чакалнята, каква стойност придобива? Значи българската идея, ще кажа така, защото имам особено мнение по въпроса, преди всичко българската идея трябва да е формирана на основата на един национален консенсус. На този етап аз не съм видял такъв национален консенсус, освен изказванията на премиер. Не само опозицията, също подкрепя влизането в еврозоната. Опозицията не е дала официална позиция по този въпрос. На няколко пъти се опитвам официално да разбера какво е виждането, например, на другата голяма политическа сила, Българската социалистическа партия. Аз все още не съм разбрал каква е тяхната позиция по еврозоната. Ние нямаме решение на българския парламент по този въпрос. Имаме единствено намерение на правителството. Декларирано намерение на правителството. Икономистите в страната са разделени. Каква трябва да бъде българската позиция, ми зададахте въпрос. Освен формирана на основата на консенсус, българската позиция трябва да отчита тенденциите. И това предупреждение, този пакет от реформи, който Макрон е внесъл, и който се бави за сега най-вече от страна на Германия, той ще върви напред. Тоест, еврозоната ще се реформира в един или друг аспект. И аз задавам, според мен, логичния въпрос. Защо трябва да се блъскаме да влезем в една врата, която тепърва ще се модернизира? Това е много логичен въпрос. Професор Димитър Иванов е мой гост и поставя наистина много логичен въпрос. Още повече, тя ще се отвори едва когато се модернизира. Още два пункта в това отношение. България, погледнато на повърхността на анализа на макроекономическите показатели, особено на петте критерия, които официални критерия, които изискват достъп до влизане в предверието, в чакалнята и след това евентуално до еврозоната, България формално реализира тези критерии. Но ще дам един пример. Вие си спомнете, че преди 10 години правителството на повече от 10 години на Тони Блеер беше поставено пред въпроса да приеме критерии, да приеме влизането в еврозоната. Тогавашният канцлер на Великобритания и бъдещ премиер Гордън Браун, един изключително добър икономист, каза, да, Великобритания отговаря на петте критерия. Но Великобритания вътре в себе си не счита, че тази еврозона е готова, за да даде на Великобритания възможността да разгърне своя икономически потенциал. Тук говорим за различни величини. Говорим за различни величия, но България си още се намира на пътя на достигане. Ние сме най-бедната страна в Евросъюза. Структурни реформи са закъсняли у нас. Влизането в една еврозона, в която има невероятно стриктна монетарна дисциплина, ще ни затвори възможността за гъвкавост с нашата собствена валута. Ще загубим монетарния си суверенитет в тези няколко години, в които той е необходим още по-добре да укрепим нашата икономика. И в този смисъл моят съвет и моята позиция е изчакване. А виждаме, че и Европа не е свръх ентусиазирана по отношение на нашето собствено влизане в еврозона. Дори е доста конкретна в аргументите си против.
Професор Димитър Иванов, гост на Свободна зона. Продължаваме след новините по телевизия Европа и Радио Европа. Новините сега.